Филм на Роланд Емерих. Луна 44. Годината 2038. Всички суровинни резерви на Земята са изчерпани. Интергалактически концерни контролират света. Тяхната неумолима конкурентна борба премина в една безкрайна война. Война за ценните суровинни луни в дълбините на Вселената. Луна 47. Минна операция във външната зона. Съобщение. Системите им са управлявани от роботи. Не разбирате ли? Всички сме обречени. Не разбирате ли? Чувате ли ме? Поне знаем с какво имаме работа. Има ли оцелели? Нито един. И какво ще правите? Паурайт превзема луните една след друга. Ще банкротираме. Доскоро те купуваха от нас. Предупредих ви, че не можем да пазим всички луни, ако не сме постоянно там. Ние не сме военна сила. Нашите пари отиват в суровини. В момента нямаме друга алтернатива. Трябва просто да се защитаваме. Имате ли идея? Луни 51, 46 и 47 вече загубихме. Остава 44-та, единствената останала суровинна луна. Тя ще е със сигурност следващата цел на Паурайт. Може би ирония, че там имаме работеща защитна система, но вие я премахнахте. Повечето от пилотите ви загинаха на тренировките. Знаете какви резки промени на времето има там. Паурайт явно може да се справи с тях. И ние ще се справим. Преди 2 седмици сформирах група от пилоти за Луна 44. Те са професионалисти. Хайде, Стивенс, пилотите ви са от кол и въже. Те са почти деца. Проверихме ги. Най-добрите са. Но има друг проблем. Не бе лесно да намерим пилоти, които доброволно да участват. Затова взехме арестанти. Арестанти? Оставяте най-ценното ни притежание на арестанти и на един развален компютър? Бейкър е права. Както обикновенно. Не можем да си позволим каквито и да е рискове. Затова съм направил необходимите мероприятия. Напомням ви, че не се касае само за Луна 44, а и за нашите роботи-копачи там. Без тях галактиката е свършена. Затова наредих при първото нападение на Луна 44 да се пуснат всички роботи. Вие сте им предали контрол на совалките? Ами моят екипаж? Единственият му шанс да се завърне са роботи. Това е невъзможно. Те остават там да се бият. Но те ще умрат. Всички даваме жертви. Или искате да стимулирате Паурайт да продължи нападенията си? Дами и господа,
Сър, Луна 44 има проблем. Свържете се с службата за вътрешна сигурност. Искам най-добрите им агенти. Никой няма да се съгласи. Това си е чисто самоубийство. Агента от службата не е нужно да знае всичко. Да, сър. Майкъл Паре, Лиза Айнхорн, Дин Девлин, Брайан Томпсън, Стивън Гофрис и други. С участието и на Малкълм Макдауъл. Хайде у дома си. Я го духи. Лейтенанте, имате лоши обноски. Изведи ме от тук, или ще имаш проблем. Музика Джо Голдсмит. Една грешка и си готов. Феликс Стоун. Каква чест. Вътрешна сигурност. Кой е това? Един от вас, лейтенант Гелитън. Такива като теб никога не успяват. Не е бил зареден? Ти си луд? Луд? Тъпо ченге? Ти си побъркан. Чули? Това доставя ли ви удоволствие? Не. Оператор Карл Уолтер Линденлауп. Режисьор Роланд Емерих. 2038 година. Минна галактика. Управление. Ти беше 3 месеца след него. Как го хвана? Чети доклада ми. Там пише всичко.
Какво е това? Комисионна за бъдещи задачи. Иска ти се, а? Тук е Стивенс от управлението. Желаем да ви видим след завръщането ви. Въпросът е от особена важност. Обадихме се на хората от вътрешна сигурност да ви пуснат веднага. В документите ви пише, че сте завършили с отличие военната академия. От тогава летял ли сте? Не. Защо сте отказали да работите с военните? Не си падам да ми заповядват други. Затова отидохте във вътрешната сигурност? Там ми дават свобода да действие. На няколко пъти сте били пред уволнение. Заради какво? Аз арестувам хора. Вие ги пускате. А вашите затвори ги правят по-лоши. Така нищо няма да се промени. Чуйте, ако искате нещо да промените, трябва да правите нещо, вместо да бягате и да следвате класическа литература. Какво искате? Разпитвате ли ме? Не, разбира се. Ние имаме предложение за вас. Вие изпълнявате за нас една специална задача, а ние ви гарантираме след това анулиране на всякакви договори. Може после да правите каквото искате. Луна 44. Най-важната суровинна луна в момента. Над 100 робота работят там. Машини, струващи милиарди. Те изкопават и извозват милиони тонове руда, необходима за производството на горива. Това е най-ценното ни притежание, нашата гордост. Последно време, господин Стоун, стават странни неща там. Два от тези роботи-копачи безследно изчезнаха. Мислехме, че е някакъв технически дефект, но за наша изненада узнахме, че те са откраднати. Получихме информация от самолет, отскоро работещ на Луна 44, който ни дава надежна информация. Казва се Тайла. Доста млад изглежда. Открийте какво става там. Къде е куката? Кука? Няма кука. Ще се включите в група арестанти, обучени за военен пилотаж. Очаквате нападение ли? Разбира се, не. Касае се за едно учение. Господин Стоун, приемате ли уговорката ни? Грей, Оли, Скутър, Бейли, навън! Време е да свършим с вас. Хайде, движете си задниците. Бейли, хайде при другите. Добре, хайде, движете се. В колона, на място. Мислите, че отивате на почивка, а? Това няма да бъде пътуване на почивка. Обещавам ви. Ще се върнете на колене.
Побързайте, движете се. Хайде. И по-тихо. Добре дошли на Луна 44, една от най-ценните суровинни зони. Добивът на руда възлиза на 1 милион тона. Познаваш ли уня? Шоколад? Идва ли си тук? Не, никога не съм я виждал. Приятен престой. Как е? Ей, Куки, новите пилоти пристигнаха. Сериозно, най-после нови клиенти. Какво правиш? Проверка на качество. Ей, какво става? Ставайте. Новобранците са дошли. Днес изглеждаш плед, Алфред. Арестанти? Всички да се строят. Внимание! Казвам се Сайкс. Вашият нов учебен сержант. Преди да ви вкарат в затвора, всички сте били пилоти. Затова имате шанс да си съкратите присъдите. Мисля, че това е много великодушно. Тук работата ви е като на свободни хора. Ако някой не изпълни моя заповед, го пращам откъдето е дошъл. Ясно? Джейк О'Нил. Ти си от тежките случаи. Кражба на военна собственост, убийство. При самоотбрана. Наистина ли мислиш, че това ме интересува? Махни тъпата цигара. Господин Стоун, военен пилот, неизпълнение на заповед, непокорство. При мен идваш точно на който трябва. Може би. Мъквай! Сега ме чуй добре, умнико. Такъв като теб отдавна чакам. Много ще ми е весело с теб. И ще те наблюдавам. Бърката ми с някой, който ще ви повярва. Мъквай преди да ме подлудиш. На тоя му се умира млад. Не. Той е смел. Искам бутуши и нещо за чукане.
О, съдър. Ела. Стига. Това е коменданта на станцията, майор Ли. Мога ли да говоря с вас, майоре? Сержанте, заведете ги в стола. Да, сър. Чухте майора. Защо ни пращат арестанти? Това е без значение. Доброволно и без това никой не би дошъл. Освен това, те са по-евтини от пилоти. От тях все пак ни зависи живота, майоре. Аз не решавам това. Но го приехте. Какво друго ми остава, Тери? Спокойно, всичко ще е наред. Сержанте. Сър. Служете Стоун на първия учебен полет. С удоволствие си. Добре дошли на Луна 44. Аз съм Тайла. Тук е голяма жега. Какво говориш? Ей, там има климатична инсталация. Браво. Ще работим заедно. Казвам се Тайла. Все пак аз съществувам. Твърде много лежиш. Хайде, изчезвай, Содор. Може да спим заедно. Малък. И той обича музика, също като теб. Какво ме зяпаш? Махай мишката. И особено духова музика. Ей, пилоте, ела при мен. Да ми четеш приказки. Какво ще кажеш? Какво правиш? Кажете на тая маймуна, че там спя аз. Ела, приятел, ела. Ти си шефа на джунглата, значи. Изиграха ви. От вас никой няма да оцелее. Какво значи това, малко лайнарче? Говоря с факти. Какви факти? Какво става тук? Сержант, тия ни крадат леглата. Леглата? Къде е нашия военен пилот? На теб говоря. На теб говоря. Успех. Ти ще правиш първия полет. Успех. Какво чакате, Стоун? Приятен полет! Готов за излитане. Добре, от тук. Спокойно. Тръгвай, другото остави на мен. Опитвам се. Опитай червения шалтер. Червен шалтер, за да стартираш. Червения шалтер.
Впечатлен съм. Нашите защитни системи се базират на синхрона между диспетчер и пилот. Разделени са, но трябва да са едно цяло. Да, но ние вън рискуваме живота си. Да, но все пак бъдете добри с момчетата тук. Страхотно. Готов? Да, може да почвам. Разчитам на теб. Давай нагоре. Бавно, каубой. Сега ще видим какво той наистина може. Не е лошо. Остани в клисурата. Горе вятъра може да те издуха, ясно? Роджер. Тук нищо не се вижда. Затова съм аз. Твоите очи и уши. Опитай първо на петица. Добре. Сега ляво. Така. Дръж самолета така. Добре. Не е зле, но дай по-високо. Разбрали? Да. Робот, точно пред теб. Какъв робот? Нагоре бе, човек, нагоре. Спокойно, липсва копче. Това си беше чист късмет. Сега има каменна стена. Вдигай нагоре, високо. А! Забрави. Забрави, изчезвай. Да, изчезва. Бавно. Добре. Бавно, бавно. Задънена улица, бавно. Бавно. Слушай указанията. Слушай какво ти казва. Право беше. Задънена улица. Така ли? Те си като светкавица. Върни се в базата. То е супер. Добра работа, Тайла. Другия път ползвай запалката. Червения шалтер. Има ли пепелник? Пепелник ли? Трескай вътре. Връщам се обратно. Не се ядосвай, беше добър. Какво знаеш ти? За летенето знам всичко. Какво остава все пак навън? Само идиоти работят доброволно. Затова се разчита на такива като вас. На това място не бих идвал тук. Така ли? Защо? Минната галактика губи луните една след друга напоследък. От ненадейни нападения. Истински пирати. И кой знае кои са. Нищо не оставят. Няма свидетели. Какво ще кажеш за това? Съвсем нищо. Значи ти си шпионина. Какво? Нали се казваш Тайла? Какво ще кажеш за кражбата на роботите? Не може да бъде. Пращат истински специалисти. Ти знаеш вече. Браво! Не биеш на очи. По-добре да пращат някой лайнар. Разкажи какво знаеш и му остави на мира. И какво ще получа? Какво искаш? Да. Аз открих, че крадат роботите, аз се обадих и имам доказателствата. Нали ти това знаеш? Защо не делим на половина? На половина какво?
Не получавате ли бонус за тая камикадзе история тук? Партньоре? Момчета, какво става тук? Нищо. Критикува го за маневрите малко. Критика за какво? За учението, сър. Струваш ми си странен? Не. Разбира се не. Казах ли нещо странно? Ти не си странен, но аз ставам странен. Игнорирай ги. Не показвай, че да е страх. Какви ги дрънкаш? А ние не можем да ги игнорираме. Трябва да измислим нещо. И какво точно предлагаш, Куки? Първо ще опитам да правя бизнес с тях. Какво ще стане с това ми е безразлично. О, човече. Не е така. Бизнесмен като мен трябва да си отиде на мястото. Успех. Да не си се объркал? Не съм се объркал. Предлагам ми бизнес. Аз съм Куки. И съм нещо като лекаря тук. Имам горен, долен, жълт и син. Всичко, което прави удоволствие. Куки има всичко. Изчезвай. Ние не сме магарета. Така ли съм се изказал за вас? Тук горе понякога е неудобно. И ви предлагам нещо за отпускане. Ако ни трябваш, ще ти се обадим пък такъв. Добре. Ей, пилоте, запазих ти място. Ей, гъс, на теб говоря. Не, ти говориш на себе си. Тихо. За да ви покажа, че за мен думата дисциплина е нещо, наказвам пилота с една седмица в кухнята. И за да не е сам, ще му помага нашият пътеводител в летенето. Кой, аз? Една седмица, разбира се, не е достатъчна. Затова искам всички да помогнат на двамата ни приятели в работата, като направят седмицата им незабравима за тях. Господа, какво чакате? Тайла, почини малко и ми дай нещо за ядене. Да, сър. Веднага, сър. Не сте ли малко строг? Ще получи меню и после дълго ще го помни. Опитвам се да запазя дисциплината. Очевидно, материя, от която вие не разбирате достатъчно. Като цивилен и като жена. Като сте толкова добър началник, защо още не сте офицер? Имам в предвид, какво объркахте в кариерата си, сержант? Малко от моя специален сос.
Вкусно като от мама. Малко картофи и сега оня ще съжалява. Доказателствата ти са само цифри. Ей, тук на никой не може да се довериш. Това е висша математика. Естествено, имам и други неща. Няма да си показвам всички карти. Внимавай на мокрия. Какво има тук? Подправки. Къде се бави яденето ми? Идвам вече. Вечеря за един. Бон апети, сержант. Опитва се да ме отстраниш, но няма да стане. За професионален взлом е нужен професионален шпец. Май е по-добре на теб да оставя. Спокойно. Уж, да стане малко топло. Идиотите от управлението не вярват, че е кражба. Това са промишлени роботи с тегло над 1000 тонове. Но те не изчезват поради технически дефект. Просто някой ги краде. Защо си толкова сигурен? Защото тук единствено аз мога да смятам. А това е въпрос на математика. Ето, робот 112. Преди седмица изпратен обратно и после изчезна. Вероятността да се загуби робот е около 1 към 14995. Това значи, че може би един да изчезне на всеки 45 години. Не всеки месец, както е сега. Какви са всички тия управления тук? Всяко от тях ръководи по един робот. Наблюдава го и... Чакай, работите се управляват от тук и въпреки това не отиват на предназначението си? Значи има следи от манипулация? Няма. Защо? Така са направени, че няма. Мога само да кажа, кои роботи ще бъдат откраднати. Например, 117. 117, тук. Добре. Виждаш ли часовника? Това значи след 24 часа ще бъде ограбен и завлечен. Ей, Стоун! Какво има сега? Чакай!
Какво ще кажеш? От сега далеч от тук, ясно? Какво имаш предвид? Нали сме партньори? Показах ти всичко. Стоун. Разбери ме. Аз съм външен. Взеха ме от улицата. Разбираш ли? Обещаха ми рай. А аз, идиота, подписах за цели 2 години. Те ме накараха. Аз мислих, че ще помогна на компанията и те за награда после ме махат от договора. Да, възможно. Сигурен съм, че скоро ще ни нападнат. Не искам да участвам. Кажи добра дума за мен. Ще изпуснеш половината премия. Бе, човек, забрави премията. Помогни ми. Ще видим. Разчитам на теб. Къде отиваш, малък? Остави ме. Не ме ли харесваш? О, колко жалко. Но сигурно си падаш по някой от моите приятели. Сигурно харесва черни. Пандиза, за момчета като тебе само можехме да сънуваме. Ти си като сладко момиче. И знаеш какво обичат малките момичета, нали? Момчета. Стига. Мисля, че той разбра. Не, той е страхлив. Хайде, пусни го да си върви. Защо не изчезваш? Трябва да свикваш. Не, не си върви, моля. Хайде, не. Има ли проблем, сержанте? Разбрах сега, че Стоун е ченге. Да, правилно. От вътрешна сигурност. Под дяволите. Какво ще правим, ако ни разкрие? Хайде, сержанте, измислете нещо. Но да прилича на нещастен случай. Сериозно ли? Относно кражбите, да. Но аз не съм убиец. О, стига. Не дейте. Спестете си това. Защо го изпратя компанията тук? Какво пазим ние тук? Машини. Тъпи роботи, които за компанията са по-важни от него, мен и нашия живот. Не вярвам. Не? Знаете ли какви заповеди получих? Компанията доста дълго ни обстрелва. Време е да приключим играта. Марк? Какво е станало? Остави ме. Кой го направи? Не ме докосвай! Съжалявам. Под дяволите! Тези свине ще платят за това. Кълнати се. Технически екипаж, готов за учебен полет. Внимание! Всички хеликоптери готови за учебен полет. Екип 1. Егърти и Уилямс. Екип 2. Пиърс и Дорсън. Екип 3. Бейли и Прадо.
Да проверим списъка, добре? Всички функции проверени. Системите са готови. Всички са готови. Сега ще види това как се лети. Проверете всички системи на хеликоптера. Повтарям. Да се проверят всички системи. Това е символично нападение. Въоръжен. Ей, как си днес? Няма ли да сме добър екип двамата? Как мислиш? Вдигай. Тръгваме. Готов съм. Добре, дръжте контакт с базата. Вдигай нагоре. Ей, как си днес? Куки, махай се от управлението ми. Но ние сме партньори. Браво, аз и той помпан шут. Сега имаме работа. Така, вдигай нагоре. Дръж, сега надясно. Не чули? Казах дясно. Тайла, казвай. Спокойно, Джейк е за теб. Джейк О'Нил. Как си, Джейк? Сега ще видиш, хващам те. Време за удар. Сега нагоре. Внимавай. Браво, по дяволите. Тайла, това не ти е видеоигра, измисли нещо. Не мога да го следя. Как се лети в такова нещо? Нагоре. Имам идея. Дай да я чуем. След знака, дигаш веднага нагоре, ясно? Ясно. Хванахме ги. Дръж спокойно. Спокойно казах. Да. Добре. Лайнар, гледаш ли? Гледам. Дръж така. Внимание. Готов. Хвана го на прицел. Добре, Стоун. Върви и фада. Сега. Какво беше това? Опитай да излезеш. Под дяволите. О'Нил, спри огъня. Всичко наред ли е? Всичко е наред. Стоун, добре ли си? Отговарям на ситуацията. От кога учебен хеликоптер има истинско оръжие на борда? Сержант Сайкс отговаря за това. Това е най-добрият сержант, който имам. Да.
И защо се държи като майор? Трудно е да се каже. Ще го попитам. Сайкс. Да, сър. Не стана. Какво ще правим сега? Спокойно. Имам една идея. Вие се погрижете за следващия робот. А аз ще се погрижа за Стоун. Сержанте, не правете такава физиономия. Все още всичко е под контрол. Бавно. Защо? Знаеш, че си падам по бързите работи. Хайде. Какво става? Сте получили сметана? Добре. Ще ти дам. Можеш да я вземеш. Най-после скорост, така ми харесва. Казах ти, че сме супер екип. Да. Ей, стига вече. Ей, какво става? Шегува се, нали? Марк, той разбра. Полудя ли? Бавно, ти кучи син. Ще те спукам, като се върна. Спри с това, чули? Спри! Спри! Марк! Спри! Защо? Още една глупост и ви връщам там, откъдето сте дошли. Аз тук отговарям за дисциплината и ще я спазвате. Ако мислите да играете с мен, ще останете разочаровани. Извинете, сержанте, искам да говоря с мъжете. За кого по дяволите се мислите? Вие сте отговорни за това происшествие. Ако не бяхте напуснали надзора на полета, той ще си да още жив. Вие ли ми говорите за отговорност? Тогава защо О'Нил беше въоръжен? Това е ваша отговорност, нали? Какво искате да кажете? Сержант Сайкс, оставете я да говори. Чуйте всички.
Едва ли някой от вас иска да се върне в затвора. Затова има само една алтернатива. Затова гледайте на това, което се случи, като на нещастен случай. Нещастен случай? Това виц ли е? Скутър беше убит. Глупости, всеки знае какво прави той. Скутър започна войната с Марк. Мъква, изпрете! Чуйте, госпожо, за кого се мислите? Скутър не е единствения убит навън. Не сме дошли тук да умираме. Съжалявам за Скутър. Но трябва да сме единни, защото при едно нападение всички сме загубени. Ако не ви се лети, връщайте се в затвора, който остава крачка напред. Предупреждавам те. Ако се случи нещо на някой от нас, си мъртъв, разбрали? Чуй, ако ти пък се правиш на герой, ще те убия. Ти вече опита. Беше нещастен случай. Ако съм искал да те убия, щеше да си мъртъв. Това нали в килията на Марк го носите? Направете ми услуга. Нека аз да дойда. Той тежко понася всичко. Той е добро момче. Искам да му дам локмена. Знам, че не е позволено, но той ще поуде, ако не слуша оперна музика. Лично аз не слушам това. Аз си падам по танцова музика. Разбирате, нали? Сержант, чуйте. Обещах на майка му, че ще го наглеждам. Благодаря, сержант. Никога няма да забравя това. Марк, надявам се си гладен. Повикайте помощ. Бързо. Марк. Защо го направи? Защо го направи? Трябва да ни помогнеш. Така ли? Това е нов тон изведнъж. Това не е игра коки. Реши от коя страна си.
Спокойно. Успокойте се. Дай ми от твоите неща. Магара ли те е възпитавало? Не, ще науча аз тия свине. Обещавам ти. Половината от жълтото ще го извади от обувките. Който го глътне, ще капултира направо. Дай 2. Имам друго за смъртна доза. Казах, взимам 2. Остави. Това е бизнес за експерти. Внимавай. Играе си с живота, малък. Не ми харесваш музиката ли? Не. Наистина жалко. Приятен обяд. Какви са тия глупости? Правиш грешка. Голяма грешка. Мълчи сега. Марк бе като мой брат. И аз го доведох да работи тук. Какво ти става? Какво има? Спокойно. Спокойно. Аз махай си ръцете от него. Изчезвай. Ще скъсам газа на малкия пъх. Какво правиш ти, Лайнар? Казах да го оставиш. Какво ще направиш, а? Ще го убиеш ли? Това ли е? Ако убиеш него, трябва да убиеш всички. Ако не го оставиш веднага, и аз това тук. Ако и аз не успея, тогава някой от момчетата. Ще ви е страх да ядете, да дишате. Ще направим живота ви ад. Ако някой от вас направи нещо на нас, ще загази като шоколада. Всеки от вас. Може и по-лоши да бъдем. Много лоши. Никога не прави това пак, Лайнар такъв. Без този малък пъх не мога да летя. А не ми се връща обратно в затвора. Човече, ти съвсем си отиде. Нищо чудно след двойна доза. Ей, съжалявам. Не бе в мой стил. Само момчетата не искат да се държите с тях така. Това ми напомня за преди. Аз бях винаги от хората в калта. О, човече, това прави времето много самотно. Писна ми да съм в низините.
Но тогава му намерих колая. Аз започнах да продавам саморъчно направено лекарство. И изведнъж станах добър за всички. Беше страхотно чувство. Входящ ход прият от компютъра. Искате ли да промените целта на полета? Искате ли да промените целта на полета? Стартова промяна въведена. Стартова промяна въведена. Стартова промяна въведена. Какво правите, сержанте? Мога ли да видя? Ти достатъчно видя. По дяволите. Какво търсиш тук? Всичко бе наред преди ти да дойдеш. Мислиш, че се забавлявам? Не ми се занимаваш такива като теб. Аз не съм убиец. Аз съм учебен сержант. Нямам желание да правя всичко това.
Какво става тук? Феликс Стоун от вътрешна сигурност. Значи съм дошъл на време. Така ли? Защо го застреляхте? Исках да го питам важни неща. Какво трябваше да направя? Погледнете това. Сигурно е отварял сейфа ми. Ще го взема като доказателство. Съжалявам, това не мога да ви дам. Сигурно имате сериозна причина за това, майоре. Разбира се, и то доста сериозна. При нужда с това стартирам роботите. И каква точно нужда имате в предвид? Нападение. Не мога да ви кажа. Заповед на компанията, разбира се. Всеки път ме обираш до шушка. Я оная свиня, ченгето. Ей, Шекспир. Знаех, че не си от нашите. Ченге? Забрави нещо. Задържи я и я прочети. Прочетох я. Стоун. Ще кажеш ли добра дума за главната квартира? Ясно, ще направя какво мога. Ей, малък. Ще се оправим. Съобщение от главната квартира. Повишена бойна готовност. Луна 44 след един час ще бъде нападната. Един от нашите сателити успя да разшифрова противниково съобщение. Шансовете ви са лоши. Стартирайте незабавно всички работещи роботи на Луна 44. Повтарям. Отведете незабавно роботите в безопасност.
Какво правиш тук? Трябва да уредя още нещо. Вход към централен компютър е прият. Дайте нови координати на полета. Добре, да видим какво крие майор Ли. Стана ли? Готово. Знаех си. Дай веднага тревога. Не реагира. Тогава го поправи и по-бързо. Стоун! Благодаря ти, че се върна. Побързайте! Хайде, събудете се! Две, 0, 5, Роджер. Добре, приятел, точно летиш. Видях ги. О, Боже, каква машина! Робот? Отдръпни се! Скорост! Спокойно! Хвана го! Огън! Какво става? Нападнати сме. Кой е вън? Стоун. Стоун? Да не вярвате, че ще ни остави? Стоун, какво правиш вън? Не мога просто да ви оставя сами. Ей, Тайла! Роботите се вдигат. Някой да ги спре. Аз ще се взема. Втория нападател почти достига станцията. Виждам го. Чули? По дяволите. Тайла, какво става? Не мога да го хвана. Стоун, действай сам. Огън. Стоун, това беше супер. Стоун беше великолепен. Стоун? Стоун? Чуваш ли ме? Обади се, Стоун. Чуваш ли ме? Забрави го. И без това беше само едно тъпо ченге. Бил тъпо ченге ли? Хайде. Ще те убия, гадино! Ей! Спрете! Спрете да се биете!
Успокой се, малък. Всички роботи са стартирали. Стартирали са без нас. Никой няма да оцелее. Ново нападение към станцията. По дяволите. Хора, май си затяга работата. Тайла, чуваш ли ме? Обади се. Стоун, тревожих се вече за теб. Приготви друга машина, връщам се обратно. Стоун, какво? Изпуши една цигара. Няма да успеем, ще бъда тук преди още да излетял някой. Напротив, имаме шанс. Трябва ни само малко време. Ще опитам да ги спра. Тайла, изкарай всички. Един от нас трябва да остане тук. Да. Сигурно аз ще трябва да остана. Пък каквото стане. Желая ти успех. Ще ми трябва. Ясно, всички навън и бързо. Защо правите това? Вие няма да ме спрете. Хайде, всички навън, побързайте. Успех, Джейк. Добре, може да действаме. Давай, Куки. Прилича на нашето частно парти. Ще те оправя. Джейк, първите достигнаха станцията.
Хайде, хайде! Това магаре трябва да тръгне вече. Всички системи готови. Внимавай! Идват сега отдясно. Мога да се оправя. Махай се вече. Ще се оправя сам. Защо да се махам? Мислиш, че може да стреляш без мен, а? Хайде. Да. О, Боже! Това на никой да не се случва. Затвори шлюзите. Време беше. Чуваш ли ме? Да. Да. Тук съм. Май са ме открили. Всички сега отиват към теб. Да, виждам ги на монитора. Изглеждат като твои фенове. Не са фенове куки, а билетът ми за вкъщи. Да, пипнах ви. Да започваме. Това беше кофти изстрел. Хайде, ела де. Да, ела. Да, гадове. Фанах ви. Ето ви. Ето го. Имаме компания. О, Боже, няма да успеем. Добре, да ги понатиснем малко. Шегуваш ли се? Той не се шегува. Всички на пода. Той ще ги притиска. Какво ще прави? Всички на пода. Готови ли сте? Друг път няма да го правим, нали?
Нашият екипаж нанесе тежки загуби на Паурайт и се би до край. Но Луна 44 все пак бе превзета. Няма оцелели. Роботите са стартирали по план, но после загубихме контакт с тях. До сега нямаме нито следа от тях. Такива роботи не могат просто да изчезнат. Да не са отвлечени? Глупости. Никакъв шанс. Нашата сметка нещо не излиза. Ние сме свършени. Сметката ви не излиза? Стоун? Къде са роботите? И къде е ли? Трудно е да се каже. Бизнесът му с Паурайт нещо не стана. Какво значи това? Вашите побъркани заповеди за малко да ме пратят в ръцете на Паурайт. Аз винаги съм се доверявал, нали? Той знаеше, че ви отивате. Как може да вършите такива глупости? Какво стана с нашите роботи, копачи, господин Стоун? Те са тук. Програмирани от майор Ли. Роботите са отведени на сигурно място, далече от Паурайт. Трябва да ви благодарим, господин Стоун. Вие ни спасихте. Грешка, господин Хол. Екипажът ви спаси. Помните човешката измет, която изпратихте. Понякога нямаме друг изход. Така ли? Винаги има изход. Няма да постигнете нищо с това. Не го правете. Защо изведнъж се грижите за човешкия живот? Мислих, че ви интересуват само вашите роботи-копачи. Моля, не дейте да разбивате нашето бъдеще. Къде отивате? Ще си потърся нова професия. Превод Костадин Младенов. Дублаж Наталия и Костадин Младенови.